поздравявам ви за свободата на село Полатово! Ура! За нас, жителите на град Стамболийски, събитията преди подписването на Сан-Стефанският мирен договор са свързани с преминаването на руските войски, предвождани от генерал Шувалов през река Марица, точно на това място, при село Полатово. Затова днес сме се събрали тук, пред паметника на този руски генерал, станал освободител на нашия край, за да отдадем заслужена почет и да се поклоним пред подвига на загиналите за нашето освобождение. Скъпи съграждани, скъпи гости на община Стамболийски, на днешния ден честваме националния празник на Република България. На днешния ден отбелязваме една свещена дата за всички българи, защото на 3 март, преди 142 години, България се връща на картата на Европа. България връща свободата си, а българският народ възкръсва за нов живот. Героите са дали живота си за нещо свято, за родината, за България. Изгради държава за векове! Пожелавам ви силата и здравето на скалите и годините на орлите и космическо пространство от мен. Искам само да ви кажа, че 9 век, когато Старопрестолна Плиска е столица на България, градове като Лондон, Париж и Виена ги е нямало, а пък Полатово го е имало. Yeah.
Thank you.